Проследи се, за да се намериш. И не за да станеш по-добър, а за да станеш по-истинен. И аз започвам от себе си. Аз съм просто Ники. Много често търсим излекуване, но истината е, че лек няма. И не защото сме счупени, а защото нещо в нас чака да бъде видяно. Видяно и разбрано. Каква е логиката момче на 9 години да намери себе си в музиката на The Prodigy? Музика, която крещи, но и бяга. Заглавия като Poison, Firestarter, Smack My и така нататък. Това е музика от болка. Това е музика, олицетворяваща бягство. Самите изпълнители рядко се усмихват. И не е случайно. Не случайно аз намерих себе си там. Слушал съм Backstreet Boys, Spice Girls, Камелия. Но защо избрах The Prodigy? Защо нещо в мен кликна? Защото това олицетворява вътрешния ми свят. Каква е и логиката момче на 13 години да отиде при най-добрия си приятел и двамата без музикално образование, без план, да почнат да правят рап музика, чрез която да изразяват болка, тъга, самота, любовна мъка и подобни емоции. Това е защото ние сме компенсирали това, което ни липсва. Тази емоционалност, която ни е давана и която не сме получили и не сме усетили, ние я изразяваме чрез музиката. Сами, без никой да ни накара. Сами избираме това. А парти песни? Никога не сме ги усещали, защото вътре в нас не беше парти. Години наред никой не ме питаше как се чувствам. Баща ми не ме попита, защото и той не е бил питан. Майка ми е останала без майка, когато е била малка и не ме е обичала с поток, а с спомен. Това ми се е отразило, това ме е формирало, това е човешко. Аз съм се ориентирал не по топлината, а по нейната липса. Станах тенис треньор благодарение на моят баща. От дете ме води по кортовете и станах наистина добър. Работих 16 години като тенис треньор. Но не защото обичам толкова самия тенис, а защото обичам свързването с хората. Обичам комуникацията, обичам това да давам чрез тениса и да получавам чрез тениса. Отношение и комуникация и свързване. Това, което ми липсваше в детството, това търсих чрез работата. Не играта беше важна, хората бяха. И днес аз съм благодарен на своите родители. Не саркастично, а искрено. Защото точно чрез тези липси аз съм потърсил себе си. Сам. Което е най-важното. Не аз съм избрал рапа, общуването, свързването с хората. А те са избрали мен. И това е най-голямата свобода. Да проследиш как си станал себе си. Не търси лек, проследи. Не казвам, че е лесно, но е истинско. И може би в това ще откриеш не кой трябва да бъдеш, а кой винаги си бил. Да проследиш какво си слушал, харесвал и правил като дете. И каква е сърцевината, кой е двигателя на това нещо. Това ще те направи свободен сега. Ако си наранен, значи има рана. Ако има рана, някой е причинил. Ако този някой е ранен, значи и той е жертва. И точно за това няма нужда да има виновни, а осъзнати, които да спрат веригата. И аз се спирам тук и сега. И ти също, и ние, и вие също. Защото времето е друго. Времето е ново. И това време, хора, е за нас. Аз съм просто Ники.